Блажо, най-битна ствар у живото е, разбираш, да пазиш сам, да не си го накъцаш, разбираш. Друг, ако ти го накъца, друго е, разбираш. Шут, знам, шо сборуиш. Е, паш за тоа е добро, шо го измести воа ден на дървото. Аман да имаме още неработен ден, да можеш работа да си потеряш. Така. А иначе, одам вчера тука у Дукяно, влевам, викам, добър ден, добър ден. Леп, имате ли? Викам, нямаме леп. Боже, разбираш. Денеска пак ходам тамо. Ага. Добър ден, добър ден. Леп, имате ли, викам? Има, вика, черешен. Е, тоа е, разбираш, че да. Не може. Ай, сече, разбираш. Е, киди, човеци, бе, шо правят там на това дърво? Абе, не га сече гранката, бе, ало. Кипаната дольки с кърща и двойцата. Ай, мори, мани се тука, ти че ми кажуваш на мене. Ти ли колко... ки не разправяш, една шо да правиме тука, злато хобе си имаме. Сечи, брат, сечи. Колко години, бо, мани ми се тука, айде, женска глава. Глупост на траска. Види, са ме, дете! О, бери, са ме, стираш! Полека, полека, чека, разбираш. Ох, чек, дай. Дай, опа, чека малко. Ох, опа. Ох. Блажо, ти ако говориш, аз още не можам да верувам от тази работа, разбираш. Па що да не веруваш? Да му се случиш на некој, на дудя коска да се деси, да не веруваш, на твоя коска се случи. Море. Да не веруваш, постоя ти работа. Ена, ево ова пророчицата ще беше. Манията е баксус, бе! Манията беше там... Абе, че изкористаме за да пита. Госпожа, чакай малко, че питаме се един, да ти каже кога... Море, мания, сопророци, некам нищо да си имам у живота, разбираш. Абе, да ти каже кога че се ожениш. Госпожа, госпожа! Чекай да те пита.